Благотворителна кампания за осигуряване на психологическа подкрепа на онкоболни организира гимназия Райко Цончев. Учениците са направили подписка за съхранението на дома на онкоболните във Варна, където се предоставя грижа и подкрепа на раково болни и техните близки. Тази година, на края на учебната година, ще имаме благотворителен бал, като средствата се събират за онкологичния център във Варна за психологическа подкрепа на посетителите му. За целта ще имаме различни благотворителни събития преди това, като символ на инициативите е розата. Събираме също и подписка в подкрепа на това домът да не бъде затворен. Гимназистите подготвят и базар на книги за каузата, който ще се състои в понеделник, 22 април, пред училището. Всеки гражданин може да дойде и да си закупи такава книга, като средствата ще отидат напълно за този онкологичен център. Колко книги сте събрали до сега? Имате ли нужда от още? Ще е хубаво да съберем още. За сега имаме около 50 книги, предполагам. Не сме ги броили точно, това предстои. Но всяка помощ е добре дошла.